през ноември в Бургас, във Варна, във Велико Търново. Как подбрахте точно тези градове? Там ли традиционно е най-голям интерес към френското образование? Абсолютно. Да, точно така е. Наистина има много голям интерес, едно искане, което идва от университетите, едно търсене. Вече там има едно представителство на Франция, присъствие, защото имаме френски представителства в тези университети, френски специалности в тези университети, Варна, Бургас и Велико Търново. Имаме също така и в Пловдив, където има също салон на студента, но не точно в този момент, в който ние също присъстваме. Господин Седрик Одрик, каква практическа информация ще получат нашите кандидат-студенти в рамките на този форум? Il devrait obtenir des réponses à toutes les questions qui se posent. Те трябва да получат отговори на всички въпроси, които се поставят по обучението им във Франция. Първо, университетските преподаватели и нашето бюро ги информира по подготовката, която могат да имат във всички области, не само в университетите, които са представени в момента, но и за всички останали университети, чрез сайтове, интернет сайтове, където могат да получат тази информация, получават също информация за студентския живот, как протича студентския живот във Франция. И смятам, че френското предлагане в тази област е качествено, което може да се хареса на българските студенти, защото това е едно качество също така свързано с подготовката, но и с околната среда, с атмосферата. Има културен живот, има дебат на идеи на ниво на студентите, защото не само обучението се извършва във Франция. Там се отварят младите хора към живота и към професионалните ценности. Традиционно към кои специалности се проява най-голям интерес от нашите студенти? Pour les étudiants bulgares, oui, c'est le domaine de l'économie et de la gestion. Това е икономиката и управлението в менеджмента в икономиката, но също така правото, юридическите специалности, също така журналистиката, телевизионна журналистика в частност. Това са основните. Към туризма има интерес, към модата има интерес. Знаем, че има над 3000 студенти български, които учат във Франция. Как се справят те с тамошния начин на живот? Бързо ли се приспособяват? Je crois qu'ils se débrouillent très bien. Смятам, че те се справят много добре.